Здравейте, уважаеми YouTube потребители! Това съм аз, Кукушев, и днес ще си говорим за събитията в поредният епизод на Диви и красиви. Много се радвам, че сте отново с мен, макар аз да имам по-малка брада. В последният ми епизод секцията с коментари беше превзета от това да обсъждаме защо аджеба аз съм без брада и какво е довело до тази радикална промяна. Но в крайна сметка аз сам съм го направил, за да може да предизвикам най-вероятно вашата реакция или просто за да подиша тук малко кожата, защото ще ми падне лицето. Но това няма значение. Както виждате, брадата расте, но акъла не идва. Да видим какво се случи в къщата на инфуенсерите. Не, а в Диви и красиви исках да кажа грешка на езика. Айде сега! Между другото, абонирайте се за канала, използвайте бутона Super Thanks, Revoluta и въобще каквото ви е на сърце, за да се чувстваме всички взаимно много добре. А сега диви и красиви, исках да кажа. Айде! Само ако легнеш на дивана, ще има големи скандали. Защо? Защото е мой. Ако ти любиш на скандалите, лягай на дивана. Като цяло нямам против скандалите, ама не спишам тия намерения, нали? Добре. Що вие не сте скандални ли? Не, нито един скандал не сме имали до сега. Гожда Вайб пита как е вайба в къщата? Защо летат мухи? Аз искам да започна предаването. Няма значение, явно те кацат не само на мед, както казва Руди. Започвам от начало. Гожда Вайб пита как е вайба в къщата? Може би той говори за себе си в трето лице, не знам. Децата до 3 годишна възраст понякога говорят така, защото още изграждат идеята за себе си, за аза, или пък използва похвата илеизъм, а именно осъзнато говори за себе си в трето лице. Все пак, последните психологически изследвания показват, че илеизмът може да донесе някои реални когнитивни ползи. Ако се опитваме да вземем трудно решение, говоренето за себе си в трето лице може да ни помогне да неутрализираме емоциите, които биха могли да отклонят мисълта ни, позволявайки ни да намерим по-мъдро решение на проблема. Например, той може да се пита, трябва ли Гожда Вайб да се облече като лайм с крещящо зелено сако? Или трябва ли Вайба да подведе Кукушев, че ще участва в реалити на име Замъка на Купидон? Това го бяхте забравили, нали? Ама аз не. Държате отговорен за думите ти, Вайбе. Замислям се, че Гожда Вайб може да е някакво аристократично име, като Урсула фон дер Лайен, например, или Евгений Минчев фон Бул. Да не започваме и с него, че няма да ни стигне цял ден. Фон Bullshit. Питам кои са обвързани, защото не искам изобщо да се меша от техните отношения, не е моя работа, въпреки че мога да влезам доста така срещу тях и да им прецакам отношението, но това не е в мой стил. Гожда Вайб говори толкова секси и гледа като нещо средно между див хищник и беззащитно пале, че вече си мечтая за момента, в който ще се изправи в директен разговор с другия ултимативен любовник, Йоан, а.к.а. Микеле. Двамата ми приличат на герои от филма Zoolander. Лучо ще ви покажа някъде тук картинка. Те владеят и жестомимичен език, но не този, който сме свикнали да виждаме в новинарските емисии, а сложна смесица от прехапване на устни, сбръчкване на вежди, намигване, облизване и така нататък. Двамата са като братя Аргирови на новото поколение. Безапелационно секси и ни се повтарят. Нещо като Дони и Момчил. Как щяха да се казват Дони и Момчил, ако бяха гей двойка, Мони и Думчил? Така. Пак така, осмислих нещата, поговорих си с други хора, с Николет също си поговорих. Тя ми каза, дай шанс на... да ти дам шанс на тебе, нали, че... Как ми името? Моля? Как ми името? Как ти името? Как ми името? Аз ти знам името. Защо ми ще не ти знам името? Защото... каза на... Ейна? А, добре. Е, те са три буки, как не ги запомнал. Просто моите мисли тече на мен ти по-бързо и както да. Много болезнено беше да гледаме как цялото същество на Гош се опитваше да си спомни как аджеба се казва жената срещу него, на която той трябвало да даде шанс. Три букви били как нямало да ги запомни. Може би и той за това от Георги, предполагам, е съкратил името си на Гош. Три букви да може да ги запомни. Това ме подсеща за нашата коалиция с Лъчо. Кор. Коалиция за опазване на разума. В коментарите под последното ми видео някой имаше предложение за име, което още повече ми хареса. Коалиция за умствено развитие. Или... пенис. Пак са три букви, лесно се помнят.
Иначе Гошката казва, че мисълта му понякога течала по-бързо. Не, че мисълта ти тече по-бързо, а просто там става течение. Има изтичане на мозъци. Като си говорим за забравяне на имена, си спомням преди много години едно лято работех в Слънчев бряг, да и на мен ми се е случило, всеки трябва да мине оттам, и един от съквартирантите ми гордо и демонстративно доведе едно момиче в квартирата и след като приключиха с шиенето на гоблени или там каквото си правеха, излезнаха от стаята и той реши да ни я представи. Каза, това е Асен, Асене, това е... И тогава за първи път видях как душата може да напусне тялото на човек за стотни от секундата. После и самата дама напусна, нали? До ден днешен не знам как се казва. Може би името ѝ е било с повече от три букви. Затова. Малко стори тайм, е така да се опознаем, да си поговорим за моето минало. Но преди да продължим, искам да ти дам това нещо, което ми е много важно, защото ти си в моя вайб, в моя стил си и двамата сме троп. Искам да ти го подаря, ето това. Айс. Струва 500 000 евро. Не, ще го си. Много е готино. Смятам, че много ще ти е на аутфита на стила. Благодаря ти. Да си го носиш. Смятам, че много ти отива. И ще ти пасне много добре на вайба. Нещата се развиха така, че той ми направи подарък, за да отворя сърцето си. Въпреки, че за мен този подарък значи, че ти си най-трудно, затова ще пробвам тук. Гош изговори някакви неща, които поразително много приличаха на смислени изречения, но не можем да сме на 100% сигурни. И двамата били трап. Аз съвсем скоро ще падна в трапа на умственото безсилие, ако продължавате така. Нали на всички ни е ясно, че това е брилянтна хрумка на Неделчо или Понеделчо, или който им мисли там стратегиите, за да я види Йордан със ланеца на Гошката. Оф, усещам се и аз, че започвам прекалено много да се вглеждам в случващото се в това предаване. Даже почти научих кой как се казва. Като казах Гошката, някой знае ли какво стана с Леля Гошка? Ето тя има вайб. Леля Гошка да вайб, дето спечели 67 милиона евро от лотарията в Испания. Не, вижте, странен епизод се получава до сега, да ви кажа, със странен вайб, ама понеже сигурно ви е любопитно, аз направих задълбочено проучване, състоящо се в това да напиша в Google Гошка евромилиони и ми излезе статия, в която се казва, че тя е инвестирала в недвижими имоти, изкуство и бизнес с превози. Браво, Гошка да вайб. Тя е Гошка дела вайб, защото нали е от Испания. Началото на епизода съм го писал вчера през нощта. Дайте си сметка, че съм изпушил. Плюс това сега записвам епизода гладен на куче, нали? И затова малко притрепервам от емоции. Да видим къде ще му излезе края. Действия, постъпки, всичко трябва да ми се докаже. Че аз мога най-малкото да се доверя за приятелство, след това да мога да се доверя и за връзка по някакъв начин. Просто трябва да ми се доказва. Стъпка по стъпка и както моят любим бивш партнер в това предаване каза, да се копае. Да се копае малко по малко. Вие копаете с големите лопати, калкани такива. Щото нали калканите плуват по дъното, не че приличат на калкани. Ако трябва да бъдем честни, това момиче Ина не ни прави чак толкова лошо впечатление, колкото очаквахме. С изключение на факта, че тя разиграва Йордан, програмиста кечист. А ние харесваме неговата сурова мъжка чувствителност. Като казах мъжка чувствителност, в края на епизода се случва нещо много крайно, много грозно и много болезнено, но разбира се, ще ви разкажа за него, когато му дойде времето, нали? Мен още ме боли, макар че не съм бил пряк участник в това грозно действие. Това, че аз съм импулсивен, това, че обяснявам, че съм тъп. И мен никой не ме манипулира, защото много хора си мислят, че ме манипулират. Аз не съм расъл в Саксия, първото, което и второто, което мисля, че овертинквам достатъчно, че да съм 45 000 чейса напред. Той да заявява, че не е тъп, е като аз да заявявам, че съм забавен. Повтарям го на глас, че да взема сам да си повярвам. И бил 45 000 кейса напред. Флексвай си мускулите, а не ни флексвай с програмистските си термини. Като моя приятел Руди, който постоянно е в някакъв кол. Предполагам, това е по-добре. Той да е в кол, отколкото кола да е в него. Но това вече зависи от предпочитанията на всеки. Нека кола бъде в теб, както би казал Люк Скайколър. Не са добре нещата, давам си сметка, но давам всичко от себе си. Подхождайте с разбиране. Ако искате, за да се ангажирате още повече, следващия епизод мога и главата да си обръсна. Ха-ха, коя глава? Айде, дори аз не съм толкова елементарен. Не знам на кой къв му е проблема с мен, наистина.
Само, че ми е зверски гадно. Наистина, не знам какво да правя. Вече ми писна на това цялото нещо, защото към никого не съм се държала зле. Освен с Симона. И дори с нея се вижда на камерите, как всичко започва от синхрона, когато бяхме четиримата, и всичко започна от това, как тя говори към мен и ми говори на мен. Това момиче наистина не спира да плаче от самото начало на предаването. Тя не разбирала какъв им е проблема на другите с нея. Явно тук виждаме пример за ситуация, в която не можеш просто да си тръгнеш и ти се налага да се съобразяваш с други и да си дадеш сметка, че явно имаш пропуски в това как общуваш с хората. И аз много добре се разбирам с хората, докато не ми се налага да общувам с тях. Ама почнем ли да си говорим, ми иде да се разплача. Но не винаги проблема е в тях. Понякога и аз съм гъс. Това е името на другата ни коалиция с Лъчо. Гъс. Но още не знам какво точно значи. Ситуацията е, че колкото да не ми се иска, главата ми зависи от някоя жена. Ситуацията е, Гошка, че главата ти зависи от някоя жена, а пък една от главите ти няма да виси отново заради жена. И каква чутовна кинематография, каква метафора дават гугутка на клон и котка гледаща я хищно отдолу. Сега сигурно пак наблюдателни зрители ще кажат, че не е гугутка това и така трябва. Фактите са важни. Поне котката си е котка, нали? Тук няма за какво да се хванете. Може би котката е там, за да заживее с някои от участничките, след като тя не намери любовта. Казвал съм ви за този супергерой. Жената с котка. Суперсилата е да ти каже защо не я заслужаваш. Нейният враг е жената с потка. Спирам, може би. Честно, тя ми е най-симпатична, защото е мой стил като тато си, като външен вид. Нали, аз съм честен, аз харесвам такъв тип жени. Нали, може да е по-голяк от мен, но пък усещам, че бихме си спаяли, нали, така че бих те опознал, сигурно си. Гошето обясняваше как с Ина имат един и същи вайб и как и двамата били трап, сега с Николета имат същия вайб и си приличат по татусите. Според мен трябва да го прекръстим от Гош да вайб на общ да вайб. Давай да вайб, мини ги всичките. Или поне се опитай. Нека така се разбира. Добре, защо това образ за повечето пространство е супер компрометиращ и няма нищо общо с това, което ми показваш тук сега. Защото наистина за мен ти нямаш нищо общо. Ама нищо. Аз смятам, че това е една част от мене и не смятам, че показвам само това. Може би ти това си видяла, само не знам какво точно имаш като наблюдение над мен самия. Не знам какво си гледала. Кажи, какво си гледала от моя страна в онлайн пространство? Аз не съм, но като цялото, аз си признам, че наистина не съм знал, че си участвал някъде, но аз съм много далеч от тия среди, много далеч от тия неща. Да. Споделям мнението на Николета. Както казах по-рано, виждам Гош във фитнеса, там той е възпитан, не обсебва залата с чутовния си вайб, не съм го видял да се чекне пред огледалата. Аз, например, го правя много повече. Явно желанието да бъде популярен го е накарало да изгради малко по-краен образ в социалните мрежи. Николетка обаче си признава, че не е гледала творчеството му. Той бил участвал някъде, ама тя била далеч от тези среди. Ама Ники, да ти напомня, че си участничка в Диви и красиви, това са същите среди. Или не баш среди. По-скоро крайности, нали? Аз много уважавам хората, които изказвам много бърз. Тоест, мисловата им дейност е много бърза. Тоест, ти дори не се замисляш, ти говориш и се изказваш правилно. Тоест, това означава, че ти си природно интелигентен. За мен това е повод за възхищение. От тук нататък, относно твоите действия, ще ме спечелиш. Разбира се, аз съм от това мнение. Стигнахме до момента, в който повод за възхищение е, ако един човек може да върже няколко смислени изречения. И на Гош му се получава доста често. Но в царството на слепите и едноокия е цар. Аз мислиш ли, че реално нямаме доста разлика в годините? Мислиш ли, че ти навън би бил способен да ни дадеш това, от което аз имам нужда? Да. Ти какво ще служи? Ами аз искам много стабилен мъж до себе си в моя живот. Аз вече искам семейство, разбираш ли? Семейство. Не е само партията. Аз в партията не ходя вече. Вече съм спрял с това неща. Не е моето да бъде честен. Така че смятам, че съм случил това да се развивам като човек, личностно и професионално. И смятам, че времето ще стана все по-стабилен. Да, има, разбира се, нещата, които трябва да работя, трябва да израствам. Да. И това нещо не го отричам. Аз съм тук. Да покрит със своите плюсове и своите минуси, разбираш ли. И искам да задълбоча с някой човек на по-дълбоко ниво. И смятам, че това си ти.
Те се познават от един ден, а той вече е готов да говори за семейство с Николета. Бил готов да се задълбочи с нея. Тук обаче наблюдаваме ситуация подобна на тази в Ергена, но с обърнат знак. Алекс се чудеше дали иска да е с по-възрастна жена, а тук Николета поставя въпроса: може ли Гош да е с по-възрастна жена? Клишето гласи: хвани си кака да те отрака, но в случая е: хвани си Гош, той не е толкова лош. Или: хвани си вайба, той ще оправи твоята шайба. Шайба е, участниците. И на този етап за мен Йоан е човека, с когото мога да разговарям. Йоан ти допада най-много? Да, като мъж. Защо? Еми, има излъчване, мъжкар е точно алфа мъжкар. Това, което търся и в живота като цяло, и определено вижданията му за живота и начина, по който се изразява, много ми допада. Явно наистина това с алфа мъжкарите е нещото, което жените в тази къща търсят, и Йоан им го дава. Само внимавай да не му пипнеш пилето, че става раздразнителен. Пилето за яден имам предвид, макар че той и другото мая за това, но него повече го интересува на този етап да си набавя протеин, а не да го разхищава, ако ме разбираш. Той най-много да ти даде алфа липоева киселина, нали, разбира от добавки, за защита от свободните радикали, каквито сте всички в това предаване. За целта, мъжете ще бъдат лишени от едно от сетивата си. Ще бъдат лишени от очите си, като по този начин изцяло ще се доверят на навигационните умения на жената. Жената пък ще има честа да държи платформата между краката си, като така ще балансира купчетата, които всеки един мъж ще нареди. Трябва да се изпише думата EO-DENT. EO-DENT са страхотна верига за болекарски кабинети, които съм сигурна, че вече всички познават. Жените ще ли да имат честа да държат платформа с купчета между краката си? Не ги плашите, те какво са държали там, та някакви купчета ще им бъдат проблем. Играта е спонсорирана от EO-DENT, чийто слоган трябва да бъде: ние можем само да ви направим устите красиви, но не сме отговорни за това, което излиза от тях. Или влиза. Сега малко е дълго, но се замислете. Ако решите, давам ви го безплатно. Щедър съм. Край, стоп! Имаме големи победители в любовния баланс. И това са Ирена и Лана. Аплодисменти! Ирена, явно си добре с лявото и с дясното. Кажи ми, коя е лявата ти ръка? А коя е дясната ти ръка? Коя е дясната? Харесва ми, че с течение на предаването критериите се занижиха и сега ги изпитват на това коя им е лявата и коя е дясната ръка. Наистина, въпросите трябва да са на ниво 4 годишни деца, за да има развитие в този формат. Аз съм категорична в това, което вярвам, и в това, което мисля. Наистина, пак казвам, аз си държах ръцете отзад. Както казвам до мен Йордан, има възможност да е неволно под еуфория. Но пак казвам, разликата между истина и това еуфорично, аз знам своята истина за себе си реално. Лъжай, когато направиш нещо съзнателно, излъжеш човека. Ма наистина не разбирам и пак не разбирам. Обяснете ми, за да знам, защото това не е нормално. Искам да ми се даде едно логично обяснение. Тези двама любовчии са дисквалифицирани, защото са измамили в играта за любовен баланс. Според мен проблема е наистина, че се държите така, сякаш ръцете са ви завряни отзад. Алфа мъжкарят Йоан отново изобщо не мрънка. Същински алфа мъжкар, който не мрънка по алфа мъжкарски. Толкова е красив. Ти какво обичаш повече? Залези или изгреви? Аз обичам повече... Студено ми обаче да ти кажа, може да прегърнеш малко. Все пак... Повече обичам изгревите. Аз пък залезите. Така ли? Да. Той харесвал изгреви, а тя залези. Толкова не си подхождате според мен, че наистина сте като залеза и зората. Имаше такава песен на Камелия от не толкова близкото минало. Вие сте двете крайности на едно и също нещо. Ти знаеш ли, че разказа ми луната за любовта между залеза и зората? Мисля колко прилича на тази между нас. Бели облаци правят им постеля, но злата маги разделя, на пътя им стои. Затова всяка вечер залеза тъжи. И следва припев. И безнадежни са с теб така, като зората и залеза. Тук под небето и аз и ти обречени сме да сме сами.
Текстът е на Теню Гогов и показва, че и в поп-фолка има хубави текстове. Не може само Дамян Дамянов да цитираме. То може, ама да има разнообразие. Може ли да си махнеш очилата да те виждам? Да, да виждаш красивите ми очи. Точно така. И аз ще махна моите. Все пак имахме късмет с теб за това, че успяхме да ни... Не успяхме все пак ние да дойдем на тази романтична среща. Ето, погледна. Да. Е, какво погледни? Наистина, махнете си очилата, за да видите, че са ви изпружили на чакъла върху два стола сред водораслите да обсъждате някакви изключително важни теми. Какъв размах на продукцията. Това място не е нищо повече от паркинг за лодки. Ама ти ме... защо ме нападаш и ти? Ама ти ме кажа, че не съм пъдната сега. Ама защо ме ти ме нападаш? Ама никой няма да залепоставим, никой няма да направим така, че... Знаеш какво казвам, Гро? Да, обаче казах, да залепоставя, че си разстроена. Че лъжим или... Просто спри да ми мислиш това. Това е лично да реч. Казах, че... Що си разстроена, но? И... Нали... Аре бе, брат, 50 пъти се щупи пръстика и... Тия мъгът на втопките. Тия мъгът на втопките. Брат, виж, аз не искам да се карам с нея, ти правя сечено. Просто ми издразни колко надменно ми влезна. Разбираш, защото сега, каквото и да си говорим, тя е най-шумната. Тея се чувства нападната от Симеон и прави най-логичното според нея, като го рита в топките. Тея ма ритна в топките. Ало, Тея, внимавай, така знаеш ли, че можеш да навредиш на половия живот на цялото му семейство? Тя била влезнала надменно на Гош, а на Симеон как му влезна? Подменно. Интересно защо Тея не ритна Алек в топките. Може би защото той понякога не си ги носеше на снимките. В заключение ставаме свидетели на физическа саморазправа в предаването, а по договор това е недопустимо. Ще бъде ли изгонена Тея от предаването? Според мен трябва. Топката е в полето на продуцентите. За разлика от топките на Симеон, които явно вече са в корема му. Ти да бе, видя, какви имаш? Не, искам нищо. Не, мляко ще шоколадата, но той към попа. Да. Едно е сигурно. Топките на Симеон са получили най-много внимание досега в това предаване. По един или друг начин. Уважаеми YouTube потребители, това беше поредният анализ на случващото се в предаването Диви и красиви. Наистина за сега са повече диви, отколкото красиви, най-вече с действията си, защото сега мъжете могат да кажат, нали, най-вероятно на всеки му се е случвало, няма как по един или друг начин да бъдете изритани в топките и това е изключително болезнено. А ако го направи Тея, още повече, защото това е удар по достоинството на един мъж. Но в крайна сметка ние откриваме в нейната същност още неща, за които не сме знаели. А именно, че тя е агресивна, но тя още в ергена си каза, ако помните, че кикбоксьорка ли там какво, че ще ги рита, нещо ще ги прави, но не се стигна до там. Само беше расистка в един момент. Ако помните, нападна една от участничките, че тя била от ромски произход и така нататък. Но в крайна сметка да участва в още реалитита, за да може да опознаем още повече от нейната същност. Би било чудесно. Аз сега след този запис ще отида и ще си купя много храна, за да хапна малко, да се възстановя. Защото наистина вече не отиват на добре нещата. Надявам се да се забавлявате с това, което правя. Аз също се забавлявам понякога на гладен стомах. Чакай да пинем вода. Не знам дали не изпускам нещо важно. Казал съм ви да се абонирате за каквото си пожелаете. Така или иначе сте абонати, примерно на Софийска вода. Това по-добре ли? Те карат ли ви да се смеете? Може да ви накарат да плачете. Абонати сте и на Топлофикация. Колко му е да бъдете абонати на канала на Кокушев? Още повече, аз ще ви взема пари, само ако вие решите да ги дадете. Да станете абонати, не ами, как се казва, членове на този канал. Имам някакви идеи, мислих си онзи ден. Просто е така на прима виста да седна да чета някакви работи. Освен поезия, примерно купувам си жълтите вестници, сядам на диванчето, отварям ги и започвам да чета и да дискутирам с вас, примерно. Коя певица си е сложила нови гърди, коя си е махнала старите, някой е имплементирал ли си е мозък в главата, някакви такива неща. Може пък да бъде интересно, не знам. Учебната година съвсем скоро започва и тогава вече ще ми се отели вола, защото ще се наложи да поработя и на друго място. И тогава вече да видите измъчения професор Кокушев. Но все пак, моята работа ме зарежда.
Аз съм една батерия без бактерия. Благодаря и до нови срещи.